Слънцето изгря, слънцето се скри, а под него нищо ново. Ние сме сега нашите мечти от някога преди. Ние сме сега нашите мечти, но дали сме по-щастливи? Ние сме сега нашите мечти. За да не изпуснеш нито едно от изпълненията на участниците в моя отбор, абонирай се за каналът на Гласът на България в YouTube. Целите епизоди на BTV+ BG.